seconds until minions spawn. Minions have spawned. Alors, Gibim. Tiens, on est là. Говорят, я себе пятимата с четырьмя сагруп, нали? Фрилейн ботлейн. Сак умря почти. Project 2, na, ha? Pak to stimuluje, pak to stimuluje, pak ve! To pak, pak, dávno jsem ho vyžel, no. Дай. Куаре. Аз играю ушо. Okay. Смеса. Аротка. Абе, где бе? Интересом джинкс. Ау, не мог харазвен. Майку. Абе, аз не мога фарам, брат, искал събим. Имам по-голям проблем. Опа, ли. Добре, това беше странно. Абе, той ти няма да им пуска магийките си. По-скоро да е афака. Ти му пусна ли кю? Разбира се, точно накрая ще го пусна.
използвам. Добре. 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 Добре, че ли беше шафата? Тоже кода, блин. Дай, храста. Ела тук и пусни я насам. Тук е. Дай дъблото. Се мърдай, мърдай се, мърдай се! Ето го тук. Още стои там обаче. Не пускай тук магийки. Доджа. Опа, е ти му, видя го къде ти му. Ето къде вижда станал. Са. Чакай, чакай, държи му го бейт на брат. Изи сте. Е, не точно, просто лейси на град миньони без нужда направя, барда се афака и то с глава плена. Ей, какъв плей. Yes. Дай накрая. Нещо хубаво. Искам пак. О, я посмотрю да могу. Не, не могу. Что направим, да? А. Бех минимизировал май. Хе-хе.
hear the innocent cry out. Are we just going to kill him? Това ти беше пусни кето, аз съм сигурен. Трябва да не е в паника, за да пусни кето върху мене. Видя ли го? Да, айде скочувам сега там. Минутка. Сотка мне, пятку. Да. Да. А! Айди, да, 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 да. Няма кил. Сада да са лесно. Голямата зми, голямата. Голям, абе. А така. Какво са, то с гъбки ли шварим само? Как му дарих в езика така? Някой скочи от това. Блин, от това! Отни, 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 отни ги! Ааа! Без лут ли съм? Добре, брат, защо ми свърши лута? Пуснах две кюта! И ми свърши лута! Защо? Брат, виж за ерата. 5-1-2. Добре. Браво. Бъде от това да скачаме. А не, не. Че, дърпни се там, дърпни се, дърпни се. А, добра. Да, ако се още му скачи. Ма някой идва. Освен ден. Давай. Може да ма гъбки. Не знам. Бу. Ела, бу. Ме не уби. Не, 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 не. Само да видя, ма хубаво е. Ча да ма? А, оф, топа, взе че узи. Оф.
Ok. Ouais, ouais, ouais. Bye. Boost. Boost, my friend, boost. Оу, забрали копку-то. Да что ли, я сунул этот хрост? Нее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 
Не можа да цъкна Ф. Сега не взема се с брат. Как няма да мога да цъкна хилчето, бе, брат? Ще се измъкна. Аз вече съм 9-4, брат. Не искам да имам такъв резултат. Не искам. Просто не искам. Не ми харесва. То Зак играй. Дочь? Тъска се сби с мене, брат. Това трябва да очаква. Защо не са лести Лунтлард 2, брат? Мастерцата! Мастерите! 10-5, какъв е този резултат, бе? Да му умри, кон. Ей, сай, под кулата ли скачаме вече? Гледай. Гледай ги, даже аз пак танкувам някакъв удар, брат. Хубаво, че е мечката по не този път. Цап. Иди си. Така някакви невероятни ташове се получават. Уф, дай просто кила, бе. Пак танкувам аз! Абе, той даже няма в рейнджа на кулата, брат. Това не е смелка, да? Не. А? Не. Beware.
Ако го нямаха, то отивам, брат. Сейчас си ги тришотвам. Ама ти му... Не повала. Давай. Ай, смей со саве, ретард. Ай, смей со саве. Ха, ще ми се смей, брат. Боже. Кой той, бе? Съм древа, но има право да се смей, брат. Не така. Древа. Shadows are to be feared. Evil lurks around every corner. Барт е фака между рот. Съвля. Къде да сгледа? Защо не се активира? Хайде бе, тук има Уарт. Тук? Ай, тук се активира. Е, хубава работа са. Е, тук ще не се активира. Има рейндж. Ето, активира се. Ха, екзи. Зайра, брокер.
In the dark, all is made bare. Oh! Пошли у трешопа. Не, не, не проиграет. А-а! Не. Топа новый респонс мента, брат. Брат, а вы как у Тима, вы? Мы не видели этого? Не видели этого? Что посмотрел-то? Давай, порви, давай, давай. Там тебя еще бейт. Ну, умри, коня, милой. Ну просто их лишь на урод. Леда я бе. Бегал по браву.